И попитах таро карти за теб, пише ли си той, тя с друга. Нека мъжете да преобръщат ситуацията, тъй като четенето е общо. Така, в момента вие сте на пауза, определено общуването е така ограничено, мога да кажа, и няма много между вас така бурен контакт. Пише ли си той с друга? Определено да. Определено се пише с друга и не с една, може би с повече жени. Това карти показват. Той има така контакти с други жени за забавление и така за, как да кажа, за забавление и за радост. Определено иска с тях физически контакт, определено може би си пращате снимки разни, но е насочен към тях физически и да. И очаква, че нещо може да се получи с някой от тези дами. Защото тази карта винаги е ново начало, винаги е някакъв нов шанс за нещо ново, горещо. За това, че да, мили мои, пише си и за мъжете, и за жените. А ако искаш да разбереш дали твой любим човек се пише с някой, можеш да ми пишеш на лично съобщение, да ти изпратя информация за лично таро четене. Благодаря ти за коментарите, благодаря ти за това, че харесваш моите видеа. Ако не си ме последвал, ме последвай всеки ден на различни таро разклади, на различни теми. До скоро!